Здравейте отново. Prime Time продължава. Предложение за изграждане на ветрогенератори в морето събуди недоволството на еколози, рибари и на туристическия бранш. Въпреки това, то беше прието на първо четене от депутатите преди дни. За плюсовете и минусите на подобен проект ще говорим следващите минути. Мои гости са председателят на Българската асоциация на заведенията Ричард Алибегов и Костанца Рангелова, енергиен експерт. Здравейте, добре дошли. Здравейте. Господин Алибегов, започвам с вас, защото от ресторантьорските организации изпратихте една позиция, в която изразявате недоволството си срещу този проект. Защо? От хотелиерските и ресторантьорските асоциации, не само от ресторантьорските. Но защо? Защото първо не може да разберем как така отново туризма е поставен на заден план. 13% от БВП се пак допринася в туристическия сектор и според мен, когато ще се правят такива сериозни инвестиции, които могат да доведат до сериозни трусове, които нашите колеги съседни страни и наши конкурентни в туризма не си позволяват да правят по този начин, тук се прави отново тихо молком и оттук като дойде цялото недоволство. Мина закона, беше написан, закона мина на първо четене и след това, миналата седмица чак, един от там група от депутати направиха обсъждане с заинтересованите бизнеси. Т.е. поканиха рибари, еколози, хотелиери, ресторантьори. Вече на свършен факт. Не е свършен факт, а приятел на първо четене. Приятел на първо четене. Но когато се правят такива кръгли маси, даже вносител беше, т.е. инициатора на тази кръгла маса беше Иво Минчев от Да, България. Той даже не дойде, защото има ангажимент в Украина. Много интересно как каниме толкова много хора и не знаем, че в този момент имаме друг ангажимент. Но това е без значение. Просто хората останаха изключително разочаровани. За повечето текстове се разбира след това или се разбира от медиите. Тази кръгла маса трябваше да се направи, когато тръгва да се пише този закон, за да могат всички да си кажат тяхното мнение, както и експерти, така и бизнеса, всеки да си кажат какво се притесняваме. Какво конкретно притеснява туристическия бранш? Нас ни притеснява това, че нашите преки конкуренти, Испания, Гърция, Хърватска, Турция, нямат това нещо. Тези работи сте правят или в нетуристически райони, такива каквито са на Северна Европа, или в индустриални зони. В този случай ние ще изглежда нашето море малко като леглите на плажа, като индустриална зона. Това ни притеснява. Освен всичко това, което казват еколози, рибари и всякакви други асоциации, които са дали своето отрицателно становище по тази тема. Сега, аз не съм експерт, разбира се, ползите. Също така на това обсъждане не можахме да чуем какви са ползите и какви ще са негативите. Защото ние, нали, съм сигурен, че не може да има само ползи, не може да има и само негативи. Това също не се чу и не се разбра. И от тук идва цялото напрежение. Госпожо Рангелова, има ли причина за притеснение туристическия бранш или еколозите? Всъщност, какви са ползите от един такъв проект? Първото, което е много важно да се каже, е, че всъщност Гърция миналата година прие закон за офшорния вятър, който доста се доближава именно до този, който в момента се обсъжда в България. И те имат план до 2030 година да изградят 2 гигавата офшорна вятърна мощност в своето море. Така че дори съседна държава, съседна държава с много изразен туристически бранш също смята да развива доста активно този тип технология. Да не говорим, че страни като Португалия също имат силно развита вятърна технология. Но това, което е много важно да се каже, е, че законът е необходим, защото ако искаме да построим вятърна технология в България, това означава, че трябва да са ясни правилата, по които това да се случи. И законът предвижда да се създаде план за това как точно да се случи. Тоест, самия закон не означава, че утре ще започнат да бъдат строени перки на някакви определени места. А законът казва, трябва да се изготви план, който да каже къде точно да бъдат построени, как точно, кои да бъдат приоритетните зони. Като разбира се, също важно е да се каже, че северната част на Черноморието, особено близо до границата с Румъния, е тази част, където е най-обещаваща като потенциал. И именно там туризмът всъщност даже не е чак толкова развит и в много държави даже такъв тип технология може да създаде допълнителна полза за туризма, защото има така наречените туристически обиколки на този тип технологии. Така че това може да бъде и допълнителна икономическа дейност покрай тях. А може ли да се направят така тези ветрогенератори, че да не се виждат от плажа? Например, защото ето господин Алибегов казва, ще изглежда като индустриална зона, като легнете на плажа. Това е доста далеч от истината. Обикновено този тип технологии са на много повече от 20 км от плажа, което значи, че те са трудно видими. Даже в голяма част от времето въобще не се виждат, особено ако има маранята на водата. Така че
а със сигурност няма да бъдат пред плажуващите и по някакъв начин да нарушават гледката. Също това, което е много важно, е, че именно при определяне на тези приоритетни зони, къде да бъдат изграждани, може да се включи критерий, който да помогне да се определи къде точно биха пречили на гледката и къде не. Така че тепърво предстои да се говори за това къде да бъдат строени, по какъв начин, а законът предоставя рамката и правилата по какъв начин да стигнем до най-правилното решение. Господин Алибегов, успокоява ли ви това? Което тези чухте? Разговори, които сега ги водим, трябваше да се водят, когато се пише този закон. Защото съм сигурен, че експертите има какво да кажат по тази тема, но ние сме отново пред свършен факт. В закона никъде няма това, което вие казвате, че тепърва ще се каже къде ще бъдат тези бреки. Това не ги успокоява хората. Рибарите примерно казват и имат сега със становища на... доказват, че ще се промени посоката на рибата, че няма да има вече толкова риба там, където се преката. Хората се притесняват за поминъка си. Всичко това можеше да се седне на една маса с заинтересованите бизнеси и да се обсъди, и да не се стига до цирковете, до които се стигна миналата седмица в Народното събрание. От тук идва цялото притеснение, че ние нямаме всъщност достатъчно информация. Приема се един закон, прави се добре на първо четене, окей, и след това се викат хората и почва на парче да се обяснява и даже само да ви кажа, че не дойдоха експерти да обяснат, както вие сега обяснявате. А тъй като бяха възпрепятствани вносителите и организаторите на въпросната среща, изпратиха доктор Симидчиев, който е доктор, лекар, да обяснява. Тоест, вашето недоволство е насочено срещу част от вносителите на този законопроект, вашето които не са е досочено, направили е достатъчно към бърз това, диалог. Че този диалог трябва да се случва, когато се пише даден закон и преди да се внася на първо четене. Това го говорим вече от години, това касае всички бизнеси. Няма значение закон. Когато ще има някакво отражение върху риболов, върху туризъм, трябва заинтересованите страни да се извикат овреме, навреме, преди това да се седне с експерти и да се каже, слушайте какво, това ще бъде така, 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 инак. Проблемите са тези, ползите са тези. Какво ви притеснява вас, дайте да го изгладим. Това е диалога с бизнеса. И тогава съм сигурен, че нямаше да се случи това, което се случва. Сега ще има недоволство във Варна и Бургас, ще има протести, ще има пресконференции тази седмица. Рибарски съюз и хотелиери, ресторантьори. Вие ще се присъедините ли към това недоволство? Разбира се, ние сме солидарни с нашите колеги. Смятаме, че този закон трябва да бъде изтеглен, да седнем след това всички на една маса и да почнем на ново. Госпожо Рангелова, виждате ли вие проблем с диалога в начина на обсъждане на този законопроект? Може би най-големият проблем е именно в комуникация и в разясняването за това какво точно поставя този закон и на какъв етап сме от развитието на офшорната вятърна технология в България. И мисля, че това е един от най-основните проблеми, да има такова недоволство в публичната сфера. И това, което е изключително важно, именно, че става дума за изготвяне на приоритетните зони заедно с изготвянето на морския пространствен план за България, което означава именно да се направи карта за това кои зони за какво ще бъдат използвани, къде биха могли евентуално да си пречат или на обратното да си помагат. Така че от тази гледна точка наистина обсъждане и допълнително разясняване на това на какъв етап сме точно от развитието е наистина много необходимо, за да се успокои общественото недоволство. От друга гледна точка, това, което е много важно да се каже, че България е буквално последна на опашката за развитието на този тип технология. Както казах, Гърция планира до 2030 да изгради 2 гигавата мощности. И България все още няма никакви изгледи да направи нещо до 2030, ако не проправи този път. Възможно най-скоро. И това, което проучване от организацията, в която работя, Ембър, показва, е, че само 1,8 гигавата мощности, което е по-малко от половината от потенциала на България в една от най- обещаващите зони, които е точно до границата с Румъния, само 1,8 гигавата би намалила с почти половина цените на електроенергия в страната. В момента имаме 66% чиста енергия в енергийния си микс за 2023 година. Това включва възобновляеми енергийни източници, водни и ядрени мощности. Като преди 10-ти години това е било около 50%. От тези 66% миналата година, само с допълнително засилване на вятърната технология, може да достигнем 86% до 2030 година. Въпросът е, трябва ли това да се прави в морето? Изчерпани ли са всички възможности да има такива вятърни централи на сушата, каквито има от години?
или просто вятърната енергия в морето, която може да бъде добивана, е доста повече, доста по-ефективна? Защо трябва да се прави там, а не на сушата? Ползите от вятърната технология в морето е, че там вятърът е много по-силен и факторът на използваемост на тези технологии са много по-големи. Тоест, те през горе-долу 50% от времето произвеждат ток. Тоест, не е като слънчевата енергия, която примерно само през една определена част от деня достига своя пик. При офшорната вятърна технология самият капацитет полезно действие, така да се каже, е много по-голям. И България се намира в такава позиция, в която в момента соларната енергия наистина е в невероятен бум. За последните 3 години почти сме утроили капацитета на соларна енергия в държавата. Но дори това не е достатъчно, за да постигнем достатъчно бързо целите си за климатична неутралност. И трябва да се възползваме от всички възможни начини това да бъде ускорено. И офшорната вятърна технология е един лесен начин, който би могъл да намали много цените на тока в България и в същото време да ни помогне именно за тази климатична неутралност до 2050 година. Господин Алибегов, няма ли ползата от това, че ще паднат толкова много цените на електроенергията, да надвиши рисковете от това, от което вие се притеснявате? Не, няма. И ние слушаме много отдавна, че разни технологии ще свалят цените на това, ще свалят цените на това. Зелената сделка, която това също е част от зелената сделка, разбира се, под голям въпрос в Европа. Виждате какво се случва и в Германия, в Франция, в Холандия, в други страни. Избори предстоят, много промени ще има, така че може да не се стигне въобще до финализиране на подобни проекти 2030 година. Не знам защо не може да се направи, примерно. Ние сме направили един голям въпросник, сме изпратили към Министерство на енергетиката. Защо, както питахте вие, не може да се направи това на суша? Със сигурен съм, че има и места, където има със също толкова вятър, колкото в морето. За сравнение, ако даваме примерно Гърция, Гърция има не знам колко стотин острова и те спокойно могат да жертват един остров и да го направят целия с такива перки. Това няма да се отрази по никакъв начин на туризма им. А другите наши преки конкуренти, Хърватска, Черна гора и така нататък, Турция, не замислят. Кипър даже са отложили това решение. Въобще не са взели, не е тръгнал законът заради протести на туристическия бизнес. Така че пак казвам, сигурно има ползи, хубаво е да се върне това всичко обратно, да се седне с бизнеса и с всички организации на маса, разбира се, и да се тръгне по един нов път и да видим това ли е единствения начин, където може да се разположат преките, с какво ще пречат те на риболова, с какво ще пречат на еко средата, с какво ще пречат туризма и какви са ползите от тях. Имаше едни обвинения от страна на опозицията, че тук става въпрос за лобизъм в полза на едни определени бизнес интереси. Такива ли са вашите притеснения, господин Алибегов? Аз ви казах какви са нашите притеснения, че най-вероятно става дума за лобизъм. То на самата среща имаше там една фирма, която трябваше да защитава този казус. Както колегите казаха, НПО организация, финансирана от Америка за България. Аз не съм запознат с това, но те бяха някъде 30-40 минути, не можаха много да вземат думата, станаха и стръгнаха. Най-вероятно има близки интереси, но нашите притеснения са свързани с това, което аз ви казвам, а не кой ще вземе ни пари. Това нас не ни интересува. Мисля, че е много важно да се върнем отново към това каква е целта на закона, а именно да се определят правилата как това нещо да се случи. Подобни закони, специално за развитието на вятърна енергия, има в редица държави в Европа и това е един от най-ефективните начини да се регулира този процес, именно защото ако беше лобистки, можеше да се случи по нерегулиран процес, по някакви тайни и незнайни пътища. Всъщност става дума за прозрачност и за това да има ясни правила как точно да се развие този тип технология в България. И да се каже, че трябва да се върнем 10 стъпки назад, за да може да подобрим разбирането на всички, може би не е напълно продуктивно. Трябва със сигурност да има изясняване на това къде се намираме в момента, преди да продължим напред. Но това, че има този проблем с комуникацията от страна на правителството, не трябва да бъде причина да жертваме изцяло целия процес и да се върнем стъпки назад и да се бавим още повече в сравнение с други държави, които вече са на път да отключат този тип технология. В какъв срок може да бъде изграден един такъв ветрогенераторен парк в Черно море? Именно това много зависи от регулаторната рамка, защото може да бъде от 1-2 години до 10-15 години, в зависимост от това какви са процесите по разработването му и колко добре са били
осмислени, по какъв начин бъдат стандартизирани и определени. Така че именно за това и самият закон е много важен, защото трябва да се постигне добър баланс между това за всеки проект да има ясни правила, които трябва да бъдат следвани, за да може той да отговаря както на екологични, така и на други изисквания, включително, но и в същото време да не ни отнеме 20 години да построим един такъв проект. Господин Алибегов, на финала на разговора сме, казахте, предвиждат се протести. Само да ви кажа какво ни караше да мислят и хората, които бяха на тази среща, че закона, че има нещо общо с лобизъм, разбира се, защото за него сега се разбра, всъщност от депутати от Варна и Бургас, вече след първо четене. Общо взето, тогава стигна той до широката общественост, този закон, липсата на комуникация, както казвате вие, поражда тук мисълта, че нещо трябваше да мине набързо, и то мина много бързо на първо четене, но сега явно ще бъде... Има доста дълъг срок между първо и второ четене, пълния срок от 28 дни. Съгласен, казвам ви защо реагират по този начин хората. Да по този начин се реагират, тъй като в последния момент се разбира, че нещо е минало на първо четене. И когато това се случи в България, особено когато ние сме свикнали на какво ли не в България да минават закони от днеска за утре в заключителни разпоредби, в друг закон и така насетне. И затова хората са реагирали по този начин. А дали ще има протести, това зависи от поведението на политиците от тук насетне и дали ще заложат. Може да не е нужно да се връщаме 10 крачки назад, но трябва да се стартира диалога. И да се стартира диалога със сигурност, когато каниш хора от цялата страна, те пътуват 7 часа, 6 часа от Варна, от Балчик, от Шабла и накрая дадения по политик да не се яви на срещата. Това със сигурност не са добри предпоставки за диалог. Хората бяха изключително обидени и унизени от цялата тази случка. Госпожо Рангелова, финално изречение от вас. Може би най-важното е да се каже за това колко всъщност голям потенциал има България за това да се развива както туризма си, така и други сфери на икономиката и вятърната технология. Да се надяваме, може да бъде една част, която ще доведе до нови работни места, икономически растеж и разбираше повече чиста енергия. Благодаря ви за този разговор. Ричард Алибегов и Костанца Рангелова бяха мои гости и ние продължаваме с най-важното от света, но само след минути.